Приятели, днес отново с книгата на Омрам «От човека към Бога. Устройството на дървото на живота». Миналия път изучихме всички, и не се притеснявайте, че не сте ги запомнили, имената на Бога, на архангелите, на ангелските иерархии, на мундиалните чакри. Това, че не сте ги запомнили, даже ви казвам, не се и опитвайте да ги запомните. То ще стане част от нас, защото ние ги повтаряме всеки път и в един момент даже няма да усетите кога вече ще ги знаете. Така че не се притеснявайте за нищо. Казахме, че кабалата всъщност това е психология. Учиме кабалата, за да разберем по-добре себе си и да разбираме по-добре словото на учителя. Няма да ставаме магове, който иска, може да става и маг. Но тук няма да се учим да ставаме магове. Тук ще се учим да ставаме все по-светещи. Така. Дала съм ви една картина, която е малко непривична на дървото на живота. Това е храма на Соломон. Виждате, че от едната страна е Соломон, от другата страна е Хирам. Хирам е представител на тираките, извикане специално от град Тир, за да може да помогне на Соломон да построи храма. Тираките са част от тракийските племена, част от българската общност. Тоест, двата народа, избрани от Бога, да предадат на човечеството познанието от висшите светове, заедно са построили, това са двете колони на дървото на живота, а по средата, средната колона, виждате, че са дадени кръста, Христос, котвата на учителя и любовта. Въпреки, че тук тези знаци имат друго значение, но ние можем да си ги изтълкуваме и така. Че стъпките по средната колона минават през Христовото учение, през учението на учителя котвата и стигаме до любовта, която ни води към истината. И така, ще започнем с един цитат от учителя. От неделната беседа от 1 януари 2022 година с родните души. Думата любов, тя е най-силната дума. Когато Господ произнесъл за първи път в света думата любов, Той е създал с това целия космос. Образували са се всички слънца, които са разделили и тръгнали по своите орбита. Като произнесъл втория път думата любов, всички велики същества, всички богове се събудили от своя дълбок сън. Когато произнесъл Господ десетия път думата любов, родил се човека. Няма да разказвам какво е станало при произнасяне на думата любов. Третия, четвъртия и така нататък пъти. Тъй, че Господ е произнесъл до сега само 10 пъти думата любов. И върху тези 10 думи почива всичката философия на кабалистите с техните сефироти. Тук съм ви дала как е разположено дървото на живота върху човека, т.е. в макрокосмоса. Учителя в Великата майка дава задача на сестрите 17-та година, април месец, за една година да казват всяка сутрин по 10 пъти думата любов. Тоест, както Бог е сътворил света с думата любов, като е изрекал до сега само 10 пъти, така и ние всеки ден, изричайки думата любов, съграждаме дървото на живота, което трябва да оживотворим в себе си. Ако искате, мога да ви покажа точките, в които трябва да съсредоточаваме мисълта си, когато, ако който иска да прави упражнението, сутрин казваме думата любов. Първо, върху седма чакра, насочваме мисълта и казваме любов. Това е сефирата Кетер в нашето физическо тяло. След това в лявото око насочваме мисълта в тази част на главата. Казваме
думата любов. Кое е лявото? Той на къде гледа този? Насам към мен. Любов, това е хохма. В дясно насочваме мисълта, като движим мисълта по посока, на, както ви ги казвам. Отиваме в бина, в дясната част на главата. И това е нашия небесен триъгълник на нашето тяло. След това насочваме мисълта си към ляво рамо, казваме любов. Тук се намира сефирата Хесет в нашето физическо тяло. След това насочваме мисълта си към дясно рамо, казваме любов. Тук се намира сефирата Гебура в нашето физическо тяло. След това насочваме към слънчевия сплит, където се намира Тиферет на тялото и казваме думата любов. Насочваме към ляв крак в лявата бедро. Лявото бедро. Казваме думата любов. Там е Нецах. След това минаваме в дясно, в дясната става на десния крак и казваме думата любов. Там е сефирата Хот. Отиваме в сакрална чакра, където се намира Есот. Казваме думата любов. Девети път. И десети път е долу в Малкут, където са двата крака се събират. Ето го дървото на живота, обходено с думата любов. Отначало може да започнете просто само с думата, но после можете и с цветове. Може да минете през червения цвят, да си казвате думата любов, който е на Венера. Може да минете и през синия цвят на висшата любов на Нептун, с синя светлина да ги казвате думата любов. Това е вече ваш избор. Но ще видите как всъщност енергиите започват да текат. И това е едно приложение на кабалата. И на учението на учителя. Човек, казва учителя, на 17 октомври 1926 година, преди 94 години, в лекцията от младежки окултен клас Любов и вяра, човек трябва да е готов да се ползва от любовта. Тя е сила, чрез която човек може да трансформира състоянията си. Любовта е космична сила, която движи всичко в света. Който не разбира смисъла на любовта, той казва: не искам да мисля, да чувствам, да работя, да се движа. Това е неразбиране на живота. Неразбиране на любовта. Любовта движи всички планети, всички слънца, целия свят. А въпреки това, малкият човек решил да й се противопоставя. Ще мислиш, ще чувстваш, ще работиш, ще се движиш, въпреки волята си. Любовта движи света, а не човекът. Това не значи, че човек се движи по пътя на слънцата и планетите или по пътя на другите хора. Всеки човек ще се движи по своя определен път, но непременно трябва да се движи. Пак на 17 октомври, само че 37-ма година, в сърцето и ума, учителя ни обяснява, че много от съвременните хора имат повърхностно разбиране за живота. Ако разбиранията им не се разширят, тези хора са осъдени на изчезване. Те ще се намерят в положението на предпотопни животни, от които днес имаме само останки. Някои от тях са живели преди човека, били са дълги 30-40 метра, но главичката им била малка. Благодарение на това, те само яли и пили и за нищо друго не мислили. Тези животни се отличавали със слаба, почти никаква интелигентност, поради което не могли да се справят с условията на живота и изчезнали. От тях са останали на земята само големите им желания. Те обаче са влезли в чувствения живот на човека. Природата спазва закона на икономията. Като видяла, че по поддържането на такива големи тела е свързано с чрезмерно изразходване на енергия, тя ги е унищожила. Намалила ги, да. Рекох.
Вложете в себе си силното желание да разберете живота във всички негови прояви. Съвременната наука не трябва да представлява само теория и да служи за накит на хората. Науката трябва да има вътрешно приложение. Мнозина казват, ние трябва да се държим за старото, да не отстъпваме от науката, от религията на нашите деди и прадеди. Рекох, не е въпросът да се създава нова религия. Има една нова религия, в която хората още не са повярвали. Ние препоръчваме на хората тази именно религия, която те още не са възприели и приложили. Когато възприемат тази нова религия, те ще се преобразят. Тя е религия без форми, без одежди, без кандилници. Едно е важно за хората на новата религия. Те трябва да бъдат чисти и светли като светлината. Това пак го е говорил на 17 октомври 1926 година в неделната беседа «Раздай го на сиромасите». Искаш да го смениш? Есика. Защо ви давам всички тези цитати? Защото учителя казва, че ние трябва да изработим разбиране. А в някои беседи казва, че не можете да разберете това, което ви говори, ако не знаете кабал. Затова той е имал таен курс, т.е. затворен курс по кабала за тези, които са готови да разберат тази наука. И затова в много от беседите му има споменати думи, които са от кабалата, но, за съжаление, когато не са ги разбирали, или са ги приначавали, или просто са ги махали. Изопачили. Какво се иска от човек? Да бъде добър ученик. Значи той трябва да учи и добре да се учи. Същевременно той трябва да цени учението, а затова му е нужно добро сърце. Без любов мъдростта не може да се оцени. Но и любовта не може да се оцени без мъдрост. Казва за някого, че е религиозен. Какво нещо е религията? Религията е богословие, философия и метафизика. Значи, между философия, богословие и метафизика има нещо общо. Съществени ли са тези неща? Философията изнася нещата такива, каквито не са. А метафизиката е отлечено учение. Метафизика, без да е бил някъде, предполага как са се развили фактите. Това пак е от 17 октомври, от 37 година, от утреното слово, сърцето и ума. Казах ви, че е имал учителя затворен курс по кабала, но специално на сестра Лиляна Табакова той е преподавал и тя е записала. Можем да сме и благодарни, защото други записки по кабала от учителя нямаме. Затова вадим от различните беседи, каквото е останало, за да можем да сглобим неговата кабала. На Лиляна Табакова е дал звучащата кабала, науката за числата, буквите и човешките имена, астрология. Това е, затова съм ви дала това житно зърно. Бялото братство издаде нейните записки в списание Житно зърно. Така, започваме отново с кабала, която, с която се занимавахме. Няма да виждате добре и тук за това няма да се влага на стол. На много места ще срещнете думата сефира, вместо сефира, заменена с думата свара. Има и такъв превод на сефирите. Така че да знаете, че е едно и също. И сфера. Сфера, свара, сефира. Сефирот. Да, или сефирот, да.
В Сефер Йетира е казано, че света е създаден с трите сефарим. Сефер означава букви, т.е. знаци, книга, писменост, или това са формите. Сефор означава число, присмятане, изчисление, мяра. Сипур означава звук, говор, вибрация. И за това, дали ще е сефирот, дали ще е сефира или сфара, виждате, че това е една компилация от тези наименования, понеже ние не знаем еврейски и не сме запознати с Тора, за нас почти нищо не ни говорят тези наименования, но просто да знаете, че е едно и също в различната литература. Това знание в Библията е предадено с надписа, според кабалистите, Мене, Мене, Текел, Упарсин, който бил изтълкуван от пророк Данаил. Помните ли го това, този момент? Значи това е в книгата на пророк Данаил, 5 глава, 25 стих. Става въпрос, когато все още евреите са били под робството на Вавилон и вече Валтазар е на власт. Но те са живеели много разгулно и ето тук какво говори Даниил. И ти, негов сине Валтазаре, не смири сърцето си, ако и да знаеше всичко. А се въздигна против Господа Небесни и съдовете от дъма му, защото те са използвали свещените съдове на евреите и са пиели в тях вино. Въобще са се държали по един непристоен начин с реликвите на еврейския народ. Така, и съдовете от дома му ти донесоха и ти и твоите велможи, твоите жени и наложници, пихте от тях вино и ти славеше боговете сребърни и златни, медни и железни, дървени и камени. Заради това са и проводени от него тия пръсти. На стената започват едни пръсти да пишат тези думи. Тук рисунката го показва. И е начертано това писмо. И ето що е речено, наречено. Мене, мене, текел, упарсин. Не знам къде е ударението. Ето и значението на тези думи, защото Балтасар не е могъл да си ги изтълкува и тогава пророк Даниил му ги е обяснил. Мене, значи, изброи Бог царството ти и му тури край. Текел, претеглен си на капоните и си намерен твърде лек. Персе означава царството ти е разделено и е дадено на мидяни и перси. Да. И на следващия ден вече цар Кир освобождава евреите и ги връща обратно в Йерусалим. Така. Просто това беше един пример, че често това, което четем в Библията, на нас не ни говори нищо. Но всъщност той има дълбок кабалистичен смисъл. По същия начин в беседите на учителя има много фрази, които можем да разберем само ако знаем кабала. Както, например, е казал на сестрите във Великата майка, от днес искам да се храните с плодовете на дървото на живота. Кои плодове да се храни? Значи той иска от този момент те да изработват добродетелите на всяка една сефира, които са плодовете на дървото на живота. Ще продължим с Михаил от 26-та страница от човека към Бога. Как е устроено дървото? То има корени, ствол, клони, листа, цветове и плодове, които са взаимно свързани и работят в единство. По същия начин сефирите
са съединени помежду си чрез канали на връзки, наречени пътища, пътеки или още посоки. Тоест, отначало учихме, че има 10 сефири, нали? И енергията, пътя на енергията, по който сефирите се създават, прилича на светкавица. Това е глифа на светкавицата. Но между тези сефири има и пътища, които ги свързват. Като сефирите са обективни състояния на нашата психика, а пътищата, които ги свързват, са субективни изживявания на всеки един. Тези пътища са 22 на брой, като в еврейската кабала и не само, и западната кабала ги използва, тези пътища са свързани с 22-те букви на иврит. Тук тази схема е от френското братство взета, как всяка буква е разположена, на кой път е разположена и каква числова стойност има всяка една буква. Буквите, можем да си ги прочетем, са Алев, Бет, Гимел. Алев, Бет, Гимел, Далет, Хе, Вав, Зайн, Хет, Тет, Йод, Кав, Ламет, Мем, Нун, Самех, Айн, Пе, Цади, Ков, Реш, Шин и Тав. Тао. Значи, тези букви не са спирали много, защото ние ще имаме една цяла година, която ще се занимаваме само с буквите и ще се занимаваме не просто с буквите, а и техните съответствия в българската азбука и техните числови значения. Като тази таблица съм я направила въз основа на числовите стойности, както ги е дал учителя и съответствията на българската азбука спрямо еврейската. Но това ще го учим просто по-нататък. Сега само ви го давам като информация. Има няколко шрифта на изписване на буквите. Това е така наречения царски шрифт на изписване на еврейската азбука. 22-та пътя, заедно с 10-те сефири, се наричат 32-та пътя на мъдростта, които символично се намират в сефирата Хохма. Защото оттам започва цялостното излъчване на дървото. Ще разберете по-добре естеството, предназначението и службата на тези 32 пътя, ако се постараете да видите връзката им с факта, че човек има 32 зъба. Да. А и нима не се говори за мъдреци. Имаме 32 зъба, за да дъвчем физическата храна. А 32-та пътя, значи 32 стават пътищата плюс сефирите. 10 сефира плюс 22 пътя, 32 пътя. 32-та пътя в някаква степен също представляват зъби, благодарение на които дъвчем психическата и духовната храна, която получаваме всеки ден. Именно чрез това дъвкане успяваме да придобием мъдрост, да станем мъдри. Това означава да се научим добре да сдъвкваме опитностите, които имаме всеки ден, за да извлечем от тях хранителния сок. Думата кабала, аз не го ли дадах той за зъбите? А, добре. Значи, после ще чакайте. Заболекара и бе. Ето го. Не, защото съм сложила други неща. Ето ги зъбите. Може да си ги снемите, защото това може да ни е указание, когато имаме някакъв проблем по някой от зъбите, на кой орган всъщност трябва да обърнем внимание, защото това е подсказка, че този
орган има недостиг на енергия. От друга страна обаче, по-нататък това ще го видим, можем да направим и съпоставка, коя планета как ни влияе върху всеки зъб, коя сефира трябва да обърнем внимание. Но това е вече по-задълбочено, когато навлезем с повече знания в кабалата. Снехте ли си го да продължим? Аз тук съм пропуснала. Успяхте ли? Така, сега ще се върнем назад, защото съм вмъкнала тук други неща извън това, което говори Михаил Иванов. Значи, Далвейдър, археометъра е от него. Знаете, че учителя е ползвал неговите трудове. Там го има. Да, археометъра там го имаме. Далвейдър казва така. Думата кабала, както ние я разбираме, представлява азбуката на 22-те енергии или сили, или енергиите на 22-те букви на азбуката. Този род азбука се явява прототип на арийската или ефитическата азбука. Тя с пълно право може да се нарече азбука на словото или на славата. Слово и слава. Това всъщност има нещо общо само в български език и в руски език. Но те го имат от нас. Далвейдър дава приликата с руския език, но просто той не знае българския. Словените. Древните школи са разглеждали творческото слово като падение, на което човешката реч е точно отражение. Когато произнесените букви неизбежно съдържат в себе си космоса, невидимата вселена се познава чрез видимата. Чрез азбуката мъдреците са кодирали космичния процес. И затова има три букви майки – център, лъч и кръг. Те са съграждащи. 12 знака на инволюцията и 7 знака на еволюцията. Като ги съберем тези букви, трите букви майки, 12-те знака на инволюцията и 7 знака на еволюцията, дават числото 22. Като 20, това е буквата К, а двойката е буквата Б. Оттам става каба. Оттам е и кабала. Това е неговото тълкуване на названието кабала. Така. Трети букви майки, ние ще ги учим, не се притеснявайте, сега само ви запознавам. Са алеф, мем и шин. Седемте двойни букви са бет, гимел, далет, кав, пе, реш и тал. Като всяка буква от двойните има две точно противоположни значения. И 12 единични букви, които отговарят на 12-те зодии. Хе, вао, заен, хет, тет, йот, ламет, нун, самет, айн, цади и ков. Сега, при всички случаи не ги произнасям правилно, защото не познавам добре еврейската азбука. Ние само интелектуално се запознаваме с тия букви. Учителя казва така. По-значимо от буквите няма. Голяма наука се крие в буквите. Затова те трябва специално да се изучават. Всяка буква е ключ към известен род енергия, която човек трябва да превръща от по-ниша към по-виша. Както буквите изразяват известен род енергии, така и всеки ут от човешкия организъм е свързан с известен род сили и енергии. С буквите се занимава кабалата. Кабалата представлява сбор от закони, които работят в материалния свят. Като знаете тия закони, вие сами ще ги прилагате в материалния живот. Ще работите с числата, но трябва да знаете как да ги пишете
и как да ги съединявате. Всеки човек отговаря на известно число. Предадено е, че Господ е говорил на Адама. А на какъв език? Той не е говорил на еврейски. Считат, че ватанският език е най-стар. Санскритският език и другите езици са наречени клонове. Даже има един език по-стар от ватанския. А освен това, учителя в частен разговор казва, че българският език е много древен и само на него могат да се предадат свещените тайни. Последното, знае ли се от коя лекция? Коя? Което сега го казват? Казал го е пред Боян Боев, не на лекция. Боян Боев го е записал. Но... исках да ви кажа, че всъщност Раковски, преди нали, учителя да говори по този въпрос, е започнал да прави речник между санскритския, подобията между санскритския и българския език. Но не този език сега, който ние говорим, а този, който сега наричаме диалектен език, който е всъщност истинския български език, неподправения български език. И се вижда, че те са много близки езици, санскритския и българския. Оттам се вадим, можем да извадим също заключението, че български език е един от древните езици и е в основата на почти всички други езици. Но това е съвсем друга тема, сега няма да я отваряме. Когато учим за буквите, тогава по-подробно ще се запознаем с тези неща. 32-та пътя, казва Михаил Иванов, на мъдростта са живите връзки между 10-те сефири. Всяка със своите 5. Значи, ако искате ние тук да си приемем, че ще говорим за сефири, не за сефирот, не за сварот, а сефири. Всяка със своите 5 подразделения. Затова Кабала казва, че тези пътища водят към 50-те врати на разума. Какви бяха тези 5 подразделения? Помните ли? Всяка сефира, какво имаше? Числото 1, примерно, на Кетер, какво означава? Духа. Кетер, названието на сефирата, означава душата. Архангел, Божието име в Кетер, това е разума. Разума. Да. Чакай, че ме прекъсна. Метатрон, архангела на Кетер, това е сърцето. И ангелския чин е ума. И тялото е всъщност планетата, която отговаря за тази сефира. Тоест, или ще вземем Нептун, или ще вземем първите вихри. Прекъсна ма Христо и малко ги обърках. Името, тялото ли е или душата? Значи, сега ще кажем, числото е духа, името е душата, разума е архангелския чин, ангелските чинове са сърцето и планетата е физическото тяло. Миналия път тези неща ги учихме, само ги припомням. И, значи, всяка сефира има по 5 атрибута. 10 сефира, 10 сефири стават 50. Или това наричат се 50 врати на разума, които символично се намират в бина. Да? Ами 50 ключа? Пак е същото. 50 ключа, 50 врати. Да. Защото това е по 50 начина да се свържиш с
с енергетиката на дървото на живота. Да минеш през вратата, трябва ключ. Точно така. Там се намират просто, в Бина. Защото там са 24-те стареца. Така. За да бъдат отворени вратите, са необходими ключове. А истинският ключ в науката за посвещението е познаването на самия човек и постигане на себе познание. Посветеният е способен да постигне познание за всичко, защото е познал себе си. Защото всъщност посвещенията, за които говорим, това е придобиването на добродетелта на всяка една сефира. Познанието, което носи тази сефира и добродетелта, която тя излъчва от себе си. Например, ако говорим за ясот, това е чистотата, търпението. Михаил Иванов почти цяла година изучавахме за ясот, сефирата ясот, неговата книга. Защото таинствата на Есот, защото той говореше за чистотата на всички нива. А в Есот се намира кандидат ученика. И ни това ще го учим, но става въпрос, че там е и нашата личност. Тоест, за да изработим добродетелите на тази сефира, ние всъщност в себе си изграждаме чистота към всичко. Първо в хранене, в дишане, в постъпки, след това в мисли. Просто всичко това го изработваме постепенно, бавно, докато тази сефира е оживим в нас и ние вече излъчваме чистота. С това всъщност ни помага и науката Кабала. На някои изображения, особено в древноегипетските, посветение държи в ръката си своего рода ключ с форма, подобна на тази на символа на Венера – Анг. Тук съм го сложила. Те два ключа държи. Да, той два държи. Такава картинка ви намери. Този символ схематично представя човешкото същество с неговата глава. Ето я, къде ми е. Глава, ръце и тялото. Събрани крака и разпредени на страни ръце, казва Михаил Иванов. Посветение притежава ключа за себе познанието, а познавайки себе си, той познава цялата Вселена и може да отваря вратите към всички сфери. И така, вие несъмнено се питате, защо 10 сефири? Наистина ли Вселената се състои от 10 сфери? Не. И в това отношение има един важен момент, който трябва да разберете. Дървото на сефирите не е предназначено да изучавате по него астрономия, нито космология. В действителност никой не може да каже какво точно представлява Вселената и как е била създадена. Дървото на сефирите представлява една система за символично обяснение на битието, която е мистична по своята природа. Нейните основи датират от хилядолетия. Високосъзнателните духове, които са положили нейните основи, очевидно не са имали телескопи, нито далекогледи или дори увеличителни стъкла. Но чрез медитация, чрез съзерцание, благодарение на един интензивен вътрешен живот, те са се умели да доловят една космична реалност, която са изразили с помощта на символични образи, описания и разкази. Именно същината на тази традиция винаги възобновява отново и отново, върху която винаги са медитирали през вековете, е успяла в общи линии да достигне и до нас. Следователно, дървото на сефиротите не е точно описание на нашата физическа вселена, което обяснява отсъствието на някои планети
положението на Слънцето и така нататък. Това е много важно разяснение, защото често ми задават въпроса, нали, ама сега как да го видим в космоса? Значи това е просто схема на енергетиката на космоса, а не на действителността, която представляват в космоса, както са разположени планетите. Но да се върнем към 10-те сефири. Защо 10? Защото това число представлява една цялостност, една завършеност. Сефира, както ви казах, означава броени, смятани. Именно на базата на първите 10 числа са възможни всякакви числови комбинации. В началото Бог е сътворил 10 числа, 10 сефири. И с тези 10 числа Той е способен да създава други числа, т.е. съществувания, излъчвания до безкрайност. Кабалистите споменават, макар и много рядко, за една 11-та сефира, ето е тук, която се намира между Кетер и Тиферет, да, чието име означава познание. Те разполагат тази сефира между Кетер и Тиферет, макар че обикновено тя не фигурира в схемата на дървото на сефирите. Тази схема на сефиротите, както виждате, представя само силите на доброто. За своето самоусъвършенстване трябва да изучавате само тях и само върху тях да концентрирате своето внимание. Но истината е, че в Кабала се споменава също и за 10 сефироти на тъмнината, които са огледален образ на дървото на живота. Те са наречени клипот, представляващи обърнато тъмно отражение на божествените сфери. Точно както дявола е преобърнато отражение на Бога. Сефирите на тъмнината също си имат имена и своя иерархия от духове, но няма да навлизам в подробности и няма да произнасям техните имена, защото не искам да се свързвам с тях. Така. Казахме, че Кетер е излъчен от Айн Соф. Нека да видим какви са нивата на непроявеното, въпреки че ще ги учим по-подробно. Айн го няма тук на схемата. Това е празнота, пустота, абсолютното нищо. Айн е отвъд съществуването. Беззвучен, но не е тишина. Айн Соф. Това е безграничното, абсолютната цялост на абсолютната пустота. И Айн Соф Аур, откъдето е излъчен Кетер, означава светлина без граница, безкрайната светлина на волята, изявява се чрез абсолютната цялост. Ще ги учим по-подробно по-нататък. Всеки символ върху кабалистичното дърво изразява някакъв космичен фактор или сила. Когато се концентрираме върху този глиф, тази схема, сключваме контакт с тази сила и постепенно установяваме единство с нея и тя оживява в нас. Сферите са макрокосмични, а пътищата микрокосмични. Сферите са създадени в цифров ред и това е изобразено чрез светкавицата. Тоест, това е слизането на енергията от Божествения свят или инволюцията. Когато решим да изработваме добродетелите, т.е. да вървим по пътищата като микрокосмичен символ, показват последователни степени на разгръщане на човешкото съзнание. Често се изобразяват със змия, увита около клоните на кабалистичното дърво.
Тази земя в традицията се нарича Нечущан и е символ на мъдростта и посвещението. Тоест тръгваме от десетата сефира, Малкут, и минаваме през абсолютно всички пътища на дървото на живота. Като всеки път, по който ще минаваме, това няма да е тази година, всъщност е изработване на определена добродетел и трансформация. Път на трансформация. Например, ще ви дам пътя, който се намира между Нецах и Малкут. Тук се намират родовата карма. И когато минаваме по този път, трябва да изчистваме така наречената родова карма. Моля? Чух като розова. Родова. Да. Да, така. Значи, когато не си в школа, ти така или иначе изминаваш точно пътя на змията. Но го изминаваш бавно. Стъпка по стъпка, живот. В един живот може да не изминеш даже и целия път. Вече когато си в школа, учителя е този, който те направлява с методиката, която ти дава, по кои пътища да вървиш. Примерно, чрез упражнението мога, учителя ни дава възможност да вървим по средна колона и да не се занимаваме с нашата карма. Тоест, тя се изчиства по друг начин. Не минаваме през всичко, което е било предвидено. Защото вървим по средната колона. В момента тази година, с упражненията, които ни дава, и с това, което искам да постигнем, е, говоря предварително, не се притеснявайте, знам, че не всичко сега ви е ясно, само така ви давам направление, но примерно тази година ние трябва да изминем пътя, който свързва сефирата Тиферет и сефирата Бина. Това е така наречения 17-ти път, който се характеризира с картата Таро в Любените и от зодиака с близнаци. Така че ние постепенно тези неща ще ги учим и ще ги оживяваме в себе си и ще ви става все по-интересно. Просто трябва да научим азбуката от начало на кабалата. В момента учим азбуката. Първата азбука е, че имаме 10 сфери на влияние, 10 излъчвания на Бога, като Кетер, първото излъчване, не е по-малко, повече божествено от Малкут. Тоест, всяка сефира е еднакво божествена, но просто има различна задача във Вселената. Различно влияние във Вселената. Западната традиция се стреми да одухотвори материята, сваляйки божествената сила сред хората, а мистикът на изток иска да одухотвори себе си под някое дърво в планината. Общото е, че и двете традиции се стремят към съзнателна връзка с Бога. Такъв е стремежа и на еврейския кабалист и пътя му е отправен нагоре по кабалистичното дърво. Сливането му с Айн Софт, без да се интересува от обратното връщане. Това е разликата и между целта на еврейската кабала и целта на западната традиция. За западната традиция връщането е жизнено важно. Затова, преди да започне изкачването, всеки търсещ западен окултист трябва да е добре заземен в Малкут. Това иска от нас учителя. Защото ние не искаме да избягаме от света, а искаме да осветим света. Работим за светлината, за да я излъчваме и за да може Царството Божие, както казва Христос, да дойде на земята. Докато еврейските мистици, те искат да станат, вървят по пътя на пророка, т.е. да се свържат с Кетер и да изчезнат от този свят.
Докато при нас, в западната традиция, казахме, целта е да осветим тук земята. Затова е дошъл човек всъщност на земята. Да дойде твоето царство на земята. Защото човек е най-облагодетелственото същество. Архангелите не могат да напуснат мястото, където им е определено да работят. Само човек може да пътува през всички светове. От физическия свят до божествения. Но за да пътува, трябва да изработи добродетели. Но има право. Докато ангелите, архангелите нямат право да напускат поста си. Те имат точно определени задачи и изпълняват тези задачи. Само човека има тая свободна воля да върви напред и нагоре. Има и свободна воля и да пада и надолу. Но така или иначе, един ден всички се върнем при Бога. Западната кабала съчетава в себе си ученията на херметизма, на Орфей, неоплатонизма, розенкройцерството, астрологията, суфизма, християнски мистицизъм. Тя се различава от еврейската кабала по това, че свързва пътищата и с 22-та големи аркана от Таро, освен с 22-те букви на иврит. Застъпва тезата, че Сефера Яцира е произлязла от древни египетски и месопотамски източници, защото съдържа алхимия в себе си. Но просто накратичко ви го казвам, а после ще го учим. И не знам колко е часа, дали това да го оставя за следващия път, но тук съм ви дала една схема, как всеки може да си чертае дървото на живота. Значи, от Ein Sof се излъчва първия лъч светлина или начертаваме една права линия. След това вземаме с пергела и това е радиуса, който определяме. И начертаваме една окръжност. Там, където окръжността пресече линията, слагаме отново за център на пергела и очертаваме следващата окръжност. Първата окръжност очертава света Ацилут, Божествения свят. Там, където се пресичат двете окръжности, първа и втора окръжност, в тези точки, тук по-рано можехме да чертаем и на дъската, може ама... Може другия път да сложим тук един стол и да го начертаем. Да. Там, където се пресичат двете окръжности, там всъщност са Хохма и Бина. След това, след като сме очертали тази окръжност, там, където окръжността е пресякла правата, слагаме точка, това е Тиферет, отново очертаваме окръжност и пак пресечните точки между двете окръжности дават следващите две сефири. Хесет и Гебура. И Хотиница. Хотиница, още не сме начертали последната... Окръжността от Тиферет определи... Ама трябва да начертаем и следващата окръжност, която е с център Есот. Тя вече дава Хот и Нецах. А там, където се пресича последната окръжност с правата линия, е Малкут. Чертането не е трудно, като започнете, ако искате, следващия път, тук ще чертаем. А сега просто ви го давам като информация. И така, всъщност, когато се начертае, се вижда, че се получава и цветето на живота. Много е интересно. Хармония. Но този път не можах тук, не знам къде имахме и пергел, да чертаем и ще чертаем и следващия път. Така че носете си пергели, защото всеки един да си го начертае и ако нещо не разбира, да мога да му помогна в момента. И виждате, че тези сфери, така начертани, като ги начертаем, вече започваме да разбираме и световете, и самите сефири, започваме да ги оживяваме в себе си. Четири кръга, нали? Четири кръга, четири свята. Вчера разглеждах на майка ми
почистим кобилицата, една стара кобилица, и точно окрасата беше с 4 кръга. От двете страни имаше окраси. Много интересно. Значи, трябва да знаете, че в всичко, което са изработвали нашите прабаби, имало толкова много мъдрост. В самите шевици има втъкано дървото на живота. Има толкова много символи. Когато бяхме в Чувашия с Христо, там академик Юхма, понеже неговата баба е била нещо като жрица, нарича се Юраст. Тя му е казала, че на времето жените са втъкавали в шевиците и историята на народа, и лечението на народа, и всичко е втъкано. Но ние в един момент сме изгубили тая писменост, защото тя е писменост. Нали? Приемаме я само като нещо красиво, а то всъщност е писменост, която, носейки дрехата върху себе си, се отпечатва в нашето подсъзнание, в нашата душа и ни носи информация, която изведнъж след това излиза на бял свят. И затова сега в Чувашия, но аз виждам, че и в България, тези шевици започват да се вплитат в новите модели на дрехите. Така че да не ги губим като информация. Ще се облечен в символи. Да. Примерно, той така ми разказваше, понеже техните шевици на... Ако искате следващия път, може да сложа някоя друга картинка, за да ви покажа. Но техните шевици са пресъздавали много от живота на българките преди във времената. И понеже те са... Ние българките поначало сме наследници на жреческите ордени на амазонките. И примерно, когато девойката още няма приятел, няма любим, тя има шевица само от едната страна на блузата, не на двете. Когато има любим, има шевица и на другата страна. Тоест, тя вече е ангажирана. Не се занимавайте с мен. Има закачи. Да. И когато има триъгълник тук, това означава, че тя вече е женена. Тоест, виждате какви такива съвсем интересни неща, които са изгубили вече значението за нас. Като пътни знаци. Да, но носят информация. Триъгълник обаче е удобно. Да. Казва, забрави вече за мен. Ами да, защото триъгълника надолу какво значи? Моля? Слизане в материята. Това е едно, обаче друго. Друго. Това е женският принцип, водата, любовта. Това е триъгълника надолу. А триъгълника нагоре е огъня, основния мъжки принцип. Така че тълкование, виждате колко много тълкования дадахме на един символ. Да. Да. Овладяването на материята, вече имаме чертичка и там е земята. Ами това съм ви приготвила за днеска. Ако има още въпроси, ще отговоря. Ако не, да не ви натоварвам много. Помъничко. Ще ги научим. Благодаря ви за вниманието.